за малко събуждане, моля за вашето внимание. Откриваме нашето събитие днес и сега. Удоволствие да ви приветствам с добре дошли. И започваме. Една на 7 жени ще получи диагнозата рак на гърдата през своя живот. Ранната диагностика спасява животи. Една молба към всички вас, приятели. Преглеждайте се и убедете хората, които обичате да го правят. Благодаря от името на Рода Рак Стара Загора, че за пореден път откликнахте на нашия апел и протегнахте ръка. Събрани всички днес на това място, за пореден път показвате, че не само има смисъл от преминаването по трънливия път към по-доброто, а и за пореден път засвидетелствате истинското значение на думата приятел. Креативността разкри пред нас една нова възможност. Забавлявайки се, споделяйки знанията и контактите, всички ние да се борим заедно за каузите си. 2014 година заедно с вас поставихме началото на една нова традиция – полдник за здраве. Каузата беше по-висока информираност на обществото за заболяването детски церебрален паралич и в частност финансова подкрепа за нашия малък приятел Дени. Успяхме. Преплетохме съдбите си и показахме на една майка, че тя не е сама в своята борба. Заредени днес с тази енергия, 2015 е ред за втори тур на нова кауза и избрахме точно март месец, месеца посветен на нежната половинка. Това е най-подходящото време да засегнем един наболял проблем в нашето общество. Той обхваща все повече от нас, а именно рака на гърдата. За щастие това е нещо, за което все повече се говори, коментира и намира подкрепа на много места. Днес няма да навлизаме в медицинската терминология и няма да ви обясняваме колко сериозно е това. Днес ще се опитаме да ви убедим колко важно е всеки един от нас да осъзнае необходимостта от превенцията, която в повечето случаи е най-доброто лечение. Всяка една млада жена трябва да придобие рутината поне веднъж в годината да преминава профилактичен преглед. Успяхме да подготвим съвсем достъпни информационни брошури, които всички вие ще видите на масата пред вас. Оттам може да научите как да се самопреглеждате. Всеки един лев събран от такса за участие днес в боулинг турнира или настолните игри, както и процент от консумацията днес, дарена ни от любезните ни домакини, благодарим ви много, ще бъдат изцяло предоставени за поемането на профилактични екографски прегледи на млечните жлези и консултация за извършването им в онкологичното отделение към окръжна болница Стара Загора с лекари доктор Русев и доктор Кешева. Екипът предостави преференциални цени и пълно съдействие за извършване на прегледите, както и последващо лечение при диагностицирането на заболяването. Благодарим на тях. Днес, както и до края на месеца, желаящите да се запишат могат да направят това при нашия координатор Петя Вълчанова. Моля, Петя, почти всички я познавате. Тя ще се опита да отговори на всички ваши организационни въпроси, както и ще окаже пълно съдействие. Повече информация можете да намерите и във Facebook страницата ни, както и през самата нея. Предполагам, че всички вие сте гледали филмът "Предай нататък". Днес това е и нашата идея. Предайте наученото днес, предайте го на хората, които обичате, на вашите приятели. Споделете, провокирайте да потърсят информация за профилактиката. Разказвайте и накарайте те да разказват. Помогнете и спасете живот. Получаването на адекватно лечение е наше право. Но за да има сила всичко това, ние имаме задължението към себе си. Нека да направим тази профилактика. Сега, нека да направим деня си малко по-розов, усмихнат, да поиграем, да послушаме хубава музика
Ще дам думата на нашия президент Веско да обясни правилата на играта, а аз ще поканя първите отбори, които се записаха, да заемат своите места. А те са Fair Play, аплодисменти, те ще се състезават с Манчестър. И разбира се, радио и приятели. Давам думата на Веско. Здравейте от мен. Правилата на играта, на нашата игра са прости. Отбори по 5 човека започват да се състезават. Могат помежду си да направят едно вътрешно състезание, но целта е да се съберат максимален брой точки общо на отбора. След сумиране на точките, в 19 часа приключваме с първата част на турнира и обявяваме резултатите. Трите отбора с най-голям сбор точки ще отидат на финал. Като ще класираме на първо, второ и трето място. По-подробни правила за самата игра боулинг, някой ако не знае, може да му предоставим информация, която се намира на трите маси. Успех и желаем. Гледайте. Нахъсани сме, той за игра. Малко ме изненада, преди че ще говоря първи. Така не забавлявайте се, не знам какво да го кажа. Пожелавам успех на нашия клуб, от който и аз съм представител, Ротаракт, с тази инициатива и да се забавляваме и да бъдем полезни за това си. Play bowling. Now. Следващия отбор, Fair Play. Здравейте на всички! Повече от сами отбори, които ни говори какво пожелаваме на всички играчи. Радваме се на тази кауза, това е една достоверна кауза, комплимент за това, че сме го създали. Правим всичко от себе си, да се забавляваме, да направим нашето удоволствие, да респансим си дори. Късмет на всички! И Манчестър със своите малки представители, здравейте Сладури, ще играем в боулинг днес. Супер, нека играта започне, забавлявайте се всички и на здраве на тези, които все още не играят, да придобият сили. Давайте!
деца. Своята игра с резултат 331. Аплодисменти за тях. А сега да покажем на пистите най-добрите днес, а именно Fair Play с резултат 609. Ротари 2 437 точки. И сериалът продължава с дързо си красота 472. Да направим една хубава игра с нови стили, който си е починал, давайте.
към раздаването на почетните грамоти за отборите, които не се класираха на финала. Някои от тях се тръгнаха, но между другото представители, мисля, че има приятели на участниците. Ще ги моля да ги вземат и да ги дадат на отбор Манчестър. Отбор Манчестър. Отбор за Тошко, нашия приятел Тошко, който ще се отправи. Отбор Радио и приятели. Имаме ли участник от Радио и приятели? Факти ще вземеш, гледай. Отбор, колоритният отбор на Болит. Трябваше да тръгна, защото малкият обясня. Нека да вземе някакъв отбор Болит. Мисля, че Петя ще вземеш ли? Момент. Имаме човека, който вземе Болит в наградата. Състояние. Отбор БМВ. Тук имаме представител близък на отбор БМВ. Бъдещ състезател. Отбор Ротари, едно обаче. Така че по-слабия Ротари явно. Някои от по-силните може да им предаде наградата с подигравателна усмивка. Все пак не е редно всяка година да бием, защото после няма да има с кой да играем. Говорите отбор на еднорозите. Също ги няма. Моля Петя също да се яви да вземе на еднорозите наградата. Може да. Отбор Ротарак Стара Загора. Нека някой представител на Ротарак Стара Загора. Искаш да ти връча на да връча наградата на местата. И така, пристъпваме вече към финалната тройка. След спорна битка, но преди да пристъпим към награждането, нека да ви споделя само за резултатите, които постигнахме. От общо 11 отбора, които се включиха тази година в нашето 4-часово състезание, успяхме да съберем сумата от 547 лева. Нашите любезни домакини от Волинг Бар Кариби ни предоставиха процент от консумацията в размер на 300 лева. Общата сума, която днес успяхме да съберем е 847 лева, които осигуряват безплатен преглед на 43 жени. Браво! И така, финалните резултати на почетното трето място се класира дръзките и красивите от отбора Дръзост и красота с 465 точки. Целият отбор. Знаеш? Благодарим ви. И така, на второ място миналогодишните шампиони от Ротари 2. Заповядайте, приятели. Всички? И от името на Ротари клуб даряваме общите паричната сума от 100 лева за тази вечерна инициатива. И накрая, безапелационните шампиони от Ферплей с 588 точки. Заповядайте.
Здравейте всички, благодарим. С моите съотборници положихме неимоверни усилия да бием останалите са съвсем малко, защото сме настроени благотворително. Но пак сме не. Благодаря на всички участници. Така, нека да обобщим крайната сума. Нека да обобщим крайната сума от днешния ден 947 лева. Благодаря на всички, както сте готви, надявам се, че се забавлявате. И само да ви споделя, че снимки за събитието ще имам в нашата фейсбук страница в групата. И аз